И на волята в навечерието на новия сезон. А сега разказваме за един наш състезател по стрит фитнес, който си изпуска самолета за Полша, където се провежда интернационално състезание в този спорт и се налага да кара кола 24 часа без прекъсване, за да стигне и накрая да спечели състезанието, към което е тръгнал. Дилян Калчев се срещна с него, за да разкаже за пътя към успеха и за стрит фитнеса в България. Сега ще ви разкажем за изкуството на стрит фитнеса. Дани Христов. Дълги години се занимава професионално със спортна гимнастика, но заради тежка травма се налага да се откаже. Въпреки това, той не се отказва и намира новата си страст, като започва да се занимава с стрит фитнес. Винаги съм харесвал натуралното изграждане на тялото и намерих нещо различно в този спорт. Тъй като се казва категорията ми фристайл, тя е свободна, съответно можеш да правиш каквото решиш в нея и някакси по този начин това ми допадна. И да изграда собственото си тяло, собственото си тегло е нещо много важно за мен. Дани смята, че тренировките на лостове са много по-ефективни, ако гледаме в дългосрочен план. Разликата между фитнеса и стрит фитнеса е, че в фитнеса използваш други тежести, не собственото си тяло, съответно не изграждаш толкова чиста мускулатура, ами повече трупаш килограми, а тук може би по-релефна мускулатура и колкото по-бавно изграждаш нещо, толкова то по-дълго се съпаметява. В тези среди той се занимава професионално вече 3 години. Печели купища награди и почетни места на национално и международно ниво. Първата ми победа беше само след 3 месеца тренировка. Имаше шампионат в МОЛ, беше направено на подвижна площадка. И изобщо не бях такива очакванията ми, но съответно това се случи, не можех да повярвам. И там се запалих още повече и просто се превърна нещо много голямо за мен. На последното интернационално състезание Дани е трябвало да лети с самолет, който случайно изпуска и се налага да кара кола 24 часа, за да успее да се яви. Впоследствие той печели златото. Беше един нормален ден в залата и се заговорих с един мой приятел относно състезанието. Съответно и двамата бяхме поканени и взехме си билет и всичко беше точно, но изпуснахме полета. Както и по наша вина, така и по вина, нали, на кампанията. Имахме около 1 час да решим какво да правим и тръгнахме с колата. Стигнахме след около 24 часа, едно от най-трудните преживявания в живота ни. Нямахме време за почивка, спахме може би не повече от 5 часа, докато дойде състезанието. И съответно беше изключително предизвикателство за нас, но успяхме да вземем доста добри места там. Успях да спечела състезанието, моят приятел остана пети и развяхме гордо знамето на България. В началото на месец септември ще се проведе и световното първенство по стрит фитнес, където Дани очаква добри резултати. Световното първенство ще се проведе в Русия, в Москва, както всяка година. Миналото година беше пропуснато заради ковида, но квалификациите останаха. Отиваме аз и още едно момче и две момичета на 4 и 5 септември и отново гониме само върха, както 2019 година, където обрахме купите медалите. Успехите и участията му по международни състезания допринасят и за известността му в социалните мрежи. Все повече хора му се възхищават. Много пъти се е случвало хора да ми пишат, че се вдъхновяват от мен, независимо дали са българи или чужденци. И това мен ме прави адски щастлив, тъй като мога да съм пример за някой. По пътя си към успеха Дани не е имал треньор и винаги се е подготвял сам. Въпреки това, той е благодарен на един от най-близките му приятели, а именно Делян Димитров Дидо, който дълги години беше най-известният българин в сферата на фрирън и паркур. И за мен той има потенциала да стане най-успешният български спортист във всички фристайл спортове, но това, което хората трябва да знаят за него е, че той е изключително човечен, изключително работлив, има уважение към всички, много е смирен и е винаги усмихнат. Това е един пример какви трябва да са хората от новото поколение. Въпреки че годишно има около 10 шампионата, стрит фитнеса все още не е достатъчно развит в България като състезателен спорт. Винаги има нужда от още популяризиране. Като цяло се развива доста добре и смело мога да кажа и гордо мога да кажа, че сме на едно от най-високите нива из цял свят като държава.
а само ни трябва поле за изява. Дани ще продължи да се занимава професионално с това, докато тялото му позволява, а вече се изявява като личен треньор. За Здравей България, Дилян Калчев.